Здравейте, географи! Днес ще видим интересния свят на диамантите, едно от най-желаните и интригуващи вещества на Земята. От тяхното формиране, дълбоко в земната мантия, до ролята им в историята, културата и индустрията, диамантите са пленявали хората в продължение на хилядолетия. Нека разгледаме всичко, което трябва да знаете за тези изкрящи камъни. Диамантите имат дълга и забележителна история, която датира от хиляди години. Първите записани открития на диаманти са в Индия, където те са намирани в реките и потоците на страната. Още през 4 век преди новата ера диамантите са били търгувани и ценени в Индия заради тяхната красота и предполагаемите им мистични сили. Древните хиндуисти вярвали, че диамантите са създадени от светкавици, удрящи земята, и ги използвали в религиозни икони и амулети. През историята диамантите са били свързани с богатство, власт и романтика. Гърците вярвали, че диамантите са сълзи на боговете, докато римляните смятали, че те са парчета от падащи звезди. Тези вярвания допринесли за възприемането на диамантите като символи на неуязвимост и вечна любов. Традицията за използване на диаманти в годежни пръстени започнала през 1477 година, когато ерцхерцог Максимилиан Австрийски дал диамантен пръстен на Мария Бургундска, поставяйки началото на традицията за векове напред. През средновековието дори се е вярвало, че диамантите имат лечебни свойства и се носили от благородници като средство за защита срещу отрови и болести. Тази мистична аура само добавила към тяхната важност и стойност. Диамантите са съставени от въглеродни атоми, подредени в кристална структура, известна като диамантена кубична решетка. Тази подредба придава на диамантите тяхната невероятна твърдост, която ги прави най-твърдото естествено вещество на Земята. Те се формират при високо налягане и висока температура на около 160 км под повърхността на Земята в продължение на милиарди години. Вулканичните изригвания след това изнасят тези древни кристали по-близо до земната повърхност, където се добиват. Въпреки че обикновено свързваме диамантите с бижута, не всички диаманти се използват в тази сфера. Само около 20% от добиваните диаманти са подходящи за използване като скъпоценни камъни. Останалите 80% се използват в индустриални приложения, поради тяхната ненадмината твърдост. Тези индустриални диаманти са незаменими за рязане, шлифоване, пробиване и полиране на различни материали. Диаманти могат да бъдат намерени на няколко места по света. Най-значимите запаси се намират в Африка, Русия и Канада. Африка, особено Ботсвана, Южна Африка и Ангола, имат едни от най-богатите диамантини мини. Русия също е водещ производител с обширни диамантини залежи в Сибир. Канада, сравнително нов играч на сцената на диамантения добив, бързо се превърна в един от най-големите производители на диаманти в света с важни мини в северозападните територии. Тези диаманти обикновено се извличат от кимберлитови тръби, вулканични структури, образувани преди милиони години. Процесът на добив и рафиниране на диаманти е сложен и изисква значителни инвестиции, технологии и труд. Невъзможно е да говорим за диаманти без да споменем Антверпен. Това е град в Белгия, който е синоним на диаманти. Повече от 5 века Антверпен е най-важният диамантен търговски център в света. Градът обработва повече от 80% от суровите диаманти в света и около 50% от полираните диаманти. Значението на Антверпен в диамантената търговия може да се обясни с стратегическото му разположение, добре развита инфраструктура и професионализма на неговите диамантни шлифовчици и търговци. Световният диамантен център в Антверпен играе критична роля в регулирането и популяризирането на индустрията, осигурявайки, че градът остава глобален лидер в диамантената търговия. Диамантеният квартал на града е плътно свързана общност, където ежедневно се обменят диаманти на стойност милиарди долари. Днес диамантите продължават да бъдат символи на лукс и статус. Те са предпочитан избор за годежни пръстени, символизирайки любов и ангажираност. Въпреки това, тяхното значение надхвърля украсата. Диамантите са жизнено важни за няколко индустриални процеси. Поради своята твърдост, диамантите се използват в режещи инструменти, шлифовъчни колела и дори в производството на високопрецизни оптични и електронни устройства. Освен това, синтетичните диаманти, произведени в лаборатории, стават все по-важни. Тези лабораторно създадени диаманти са химически идентични с естествените, но се създават за много по-кратко време.
Те се използват както в бижутерията, така и в индустрията, предлагайки по-устойчив и етичен алтернативен вариант на добиваните диаманти. Най-големият диамант открива някога е Кулинан, който тежи впечатляващите 3106 карата или 621 грама. Той е открит в Южна Африка през 1905 г. и по-късно е нарязан на няколко по-малки камъка, много от които са част от британските кралски бижута. Синият диамант Хоуп, Надежда, е един от най-известните диаманти в света. Той се смята за прокълнат. Този тъмносин диамант с тегло 45,5 карата има история на носене на нещастие на своите собственици, макар че сега се намира на сигурно място в института Смитсониан. Диамантите не се намират само на Земята. Те са открити в метеорити и дори в атмосферата на някои звезди. Съществуват дори теория, че някои екзопланети могат да бъдат съставени до голяма степен от диаманти. Докато безцветните диаманти са най-традиционните, диаманти съществуват в разнообразие от цветове, включително синьо, розово, жълто и дори черно. Тези цветни диаманти, известни като фенси диаманти, са изключително редки и високо ценени. Диамантите имат неоспоримо очарование, съчетаващо красота, рядкост и невероятни физически свойства. Тяхното значение в историята, културата и религията ги прави символи на богатство, власт и вечна любов. Но отвъд тяхната естетическа привлекателност, диамантите са от съществено значение в съвременната индустрия, където тяхната твърдост и издръжливост ги правят незаменими в различни приложения. В заключение, диамантите са много повече от красиви камъни. Те са свидетелство за чудесата на природата, човешката изобретателност и увлекателното взаимодействие между наука и култура. Независимо дали са носени като бижута или използвани в съвременни технологии, диамантите ще продължат да заемат уникално място в нашия свят още много векове. Благодаря, че гледахте Географи. Ако ви е харесало това видео, не забравяйте да харесате, споделите и да се абонирате. Предстоят още много интересни видеа. И преди да завършим, ще ви попитам дали знаете на колко години се чества диамантената сватба. Пишете в коментарите. Чао и до следващия път!